Вие гледате Инфозона. Добро утро, уважаеми зрители. Какво ще видите в предаването днес? Евродепутатът Ангел Джамбазки пред камерата на телевизия Стара Загора. Коментари след победата на Бероя в мъжката баскетболна лига и загубата на Вере от септември. Председателят на Свят без граници Ганчо Илиев за новият проект на организацията. Всичко това в следващите 60 минути. Започваме с темата за мобилността. Тя беше обявена в събота от евродепутатът Ангел Джамбазки. Условно е наречена доходен съюз в Европейския съюз. Повече от интервюто на Желязко Динев. Добре дошъл първо в Стара Загора. Какво ви води в региона? Какво предвижда програмата ви днес? Добре заварили. Нямам аз нужда от особен повод за Стара Загора, заради моите съмишленици тук. Правиме традиционна си наша обиколка, да се видим с хората, да поговорим. Те да си зададат въпросите както обикновено, аз да се постарая да им отговоря колкото може. Винаги има въпроси, които излизат, винаги има проблеми, които трябва да бъдат решавани. Няма как. Ще посетим няколко от населените места в областта. Ще отидем до Гълбово, имаме после организирана среща в Казанлък и защото цели ни ден е заед с Старозагорска област, така че това ще бъде поредица от срещи с наши съмишленици и не само съмишленици. Даже далеч по-интересно е, когато виждаш случайни хора и си говориш с тях просто каквото те искат да те питат, без да има. Затрудняват ли понякога въпросите, които тези хора ви задават? Да. Да, защото повечето въпроси не са общо войскови, такива някакви тип времето е хубаво или нещо подобно. Това са житейски въпроси, които са били неглижирани много време и това е за хората, които ги задават понякога въпрос на живот и на смърт. А когато стигнат до политици като нас, това означава, че гражданите са минали през държава, през болници, през съд, през полиция, през прокуратура и търсят помощ вече откъдето и да било. И това прави тези казуси изключително натоварващи емоционално, защото се вижда истинското страдание на нормалните, обикновените хора, които имат нужда от някаква подкрепа. Успявате ли често да им помогнете и какво чувство тогава, когато пък и вие се окажете безсилен? За съжаление, не толкова често, колкото ми се иска. Защото много от проблемите са забатачвани с години, и са свързани с такива основи на държавността, които трябва да бъдат взривени и налети наново, като правосъдие, като здравеопазване. И когато, въпреки някакви усилия, случва се много пъти, хора, които са имали нужда от лечение, в край на краища почиват. И няма да ви излъжа, това не е някакво... Не можеш да минеш през това и да махнеш ръка и да кажеш, е голяма работа. Не е така, това си остава своя отпечатък винаги. И си го остава този отпечатък, защото все пак си видял този човек, видял си емоциите му, борбата му за живот и така. Темата, която тези ни така сериозно внимание предизвика, е свързана с прословутата ограда с Турция. И затова трябва ли тя да бъде обект от национално значение, информацията свързана с нея да бъде класифицирана и тези прословути снимки, които излезнаха. Как ще коментирате тази пропаст? Нямам никакъв проблем да я коментирам. Всяка една държава трябва да си пази границата първо. Няма държава, на която да отидете, и вие да отидете на която е държавна граница, вие сте журналисти, това ви е работа, знаете как се прави, искате разрешение, издават ви разрешение. Никой няма да пусне никой да отиде да снима като на сватба гранични съоръжения, препятстващи съоръжения и така нататък. А тук целта не е да се търси спиране на пористи опозиционери да ходят да снимат. Да ходят да снимат, никой няма, кой знае пак колкото ги спре толкова много. Но когато излезе и обяснява колко е висока, откъде може да се минава и как да се минава, по този начин се подсказва и се помага на каналджиите. Това е идиотско. Това е идиотско, напротив, трябва наопаки да се казва. Трябва да се каже, там идете, нали, и да ги метнеш в някой будливател, за да не могат да минават през тия места. А това, че се е случило нещо по време на природни бедствия и така нататък, забележете тя, обаче интересното е, че оградата не падна. Остара да виси въздуха, но не падна, което между другото е доста интересно и доста различава от други наши национални строежи, нали, които общо взето така. А това, че се случват природни бедствия, случват се на едното место, което има прояви, вече е възстановено, на другото се работи и ще бъде възстановено. Никой не е казал, това е планинска местност, това е почва, стръмно е, дъждовете, когато са по-силни, предизвикат някакви почвени процеси и променят релефа. Няма как да не се случи това нещо, се случва, разбира се. Въпросът е да се поправя бързо и да се взимат мерки. Ясно, че срещу природата не може да се върви така или иначе, но не е ли странно, че това постановление на Министерския съвет излезе точно тогава, когато се разбуни точно
тази информация? Според мен съпаднаха двете неща. Отдавна се работи по това, защото отдавна е ясно, че когато непрекъснато опозиционерите в опит да се направят на много интересни, търсят да разкажат откъде може да се мине, как може да се мине, колко реда е, къде е клюна, това всъщност повече пречи на националната сигурност, отколкото помага. Това не е градивна критика, в която да произлиза нещо добро за държавата и държавността. Как ще коментирате факта, то вече е факт, доколкото знам поне, че в Албания най-накрая беше признато българското малцинство и след това реакциите пък от Македония, да речем, но за тях ще говорим след малко. Да, разбира се, няма проблем. Тази година е разкошна за българската национална кауза на Балканите. Наистина е разкошна. Но това не се е случило просто така, това не е паднало от небето. Години наред, столетия, това е кауза на нашата организация на ВМРО от 104 години. Тази тема. За последно подобен договор е подписан между България и Албания 1934 година в Истанбул по време на Истанбулската посланическа конференция. И превратите тук, комунистическата диктатура на Балканите прави невъзможно привеждането им в сила. Тези българи в Албания, които са исторически факт от средновековието насам. Изрично е да подчертавам, че една от българските столици е град Драч, днесния град Дурас. Така че българско възраждане имаме в Албания, възрожденци. Няма никакво съмнение, тези хора са останали между 50 и 100 хиляди човека, подложени 104 години на зверска асимилация. От една страна от режима на Енвер Ходжа, който беше той безумен болшевишки, от друга страна от облъчваната пропаганда на Тито. Тито и Енвер Ходжа работиха заедно. За Енвер Ходжа беше все тая, дали негова територия живеят българи или македонци или марсианци, абсолютно без всяко значение, въпрос да не му се нещо пречат, да не му се бъркат. По този начин титовизма затвърждаваше една порочна антибългарска теория на македонизма, измислена в Сърбия, подкрепена от Коминтерна в Москва, отново 32 или 34 година случва тези събития. Измислената теза за македонизма се държеше на това, че всички, които живеят там и говорят на български език, са македонци. За това е изключително важен политическия факт, че правителството на Република Македония, на Република Албания, по-ше говорим за Република Македония, че парламента на Република Албания приеха поправката в закона, с която признаха българското малцинство. Ние сме правили, аз лично съм правил среща с господин Еди Рама, сегашен министър-председател, с президент Илир Мета, с министър-председател и президента на Косово, Рамуш Хардинай и Смети, се казваше, му беше фамилията, беше шеф на контраразузнаването на армията за национално освобождение. Всички тези хора, ние отивахме да говорим всеки да им кажа следто нещо. Ние сме приятелски държави. Ние имаме интерес, България и Албания имат интерес да работят заедно. Между другото, ние имаме и друг интерес да работим заедно с Албания и това е факта, че Албания е, може би, най-светската мюсюлманска държава на света, който в нашия регион, в който нахлува Ердоган, Дост, Мост, Кост и други подобни ибрици, е много важно. Много важно да работиш със светска мюсюлманска държава. Косово също ги държат много здраво за брадите, да го кажем така. Там много бради няма да видите. Дет се вика, стила е като вашата и като моите, е толкова, нали? Ако порасне малко повече, взимат мерки, бързи. Така че не им дадете, защо такива работи я правят да палуват и да си играят. В тази връзка ние също имаме отношение и имаме интерес да работим с тях. До вкарването на закона, буквално 3 дни преди гласуването, в петък, имаше изброени 8 национални малцинства без българското. Огромен натиск от страна на Белград, огромен натиск от страна на Скопие, огромен натиск от всички бивши служби. Това са УДБК, управлението за държава, безбедност и контраразузнаване, бившата служба КОС, това е контраразузнаването на Сърбия. Те, всички, които градяха македонизма, се опитваха да попречат, защото за тях беше ясно, че този успех ще бъде край смърт, политическа смърт на тази фалшива теория. Край. След като тук има България, тук има българи, тук има Македония и има хора, и тук има Албания, има българи, е какви са тия посредата? Въпрос на време. Следващата наша стъпка сега е започваме разговорите в Косово за признаването на гораните, те са българи, мюсюлмани. Импотентните политически български управници от времето на признаването на Косово пропуснаха и златния шанс да им кажат, чудесно признаваме ви, това е скандално. За нас ще бъде проблем, защото Сърбия е на нашата граница. Ние имаме българско малцинство в Сърбия. Да признаеш такова нещо означава нарушаване на двустранните отношения. Добре, ще направим този жест в името на евроатлантизма, обаче, пичове, признайте гораните за българско малцинство, защото те са българска общност, макар и мюсюлманска. Те живеят предимно в Призрен, в две общини, Кукъска гора и Жупа, ако не се лъжа. Така че, ето ви ги, те говорят на български език, аз съм бил там. Има, между другото, огромна турска пропаганда в момента. Носят им всичко, от шоколадчета с турското знаме, до топки, футболни екипи, каквото ви хрумне. На гораните. На гораните.
за да ги турцизират, защото те говорят на български, но са мюсюлмани. Ето ви, това беше огромен пробив. Няма да е нескромно, ако спомена и резолюцията на Европейския парламент, която успяхме да прекараме за първ път тази година с колегата Андрей Ковач. На основата на тази резолюция, в която Европейския парламент призна българско малцинство в Албания и задължи правителството на Албания да пази неговите права и законни интереси, ние отирахме при председателя на парламента, на европейския Таяни, му казахме ви сега, сеньор Таяни, айде един телефон да звъннеш на твоя колега в албанския парламент и му кажеш, бе, тук чете една резолюция. Тая резолюция пише, че има българи. Направихме всичко възможно. Министър-председателя говори приятелски с министър-председателя Рама. А ние от своя страна привикахме посланиците. Аз в Брюксел и в Страсбург, а моите колеги от ВМРО в Народното събрание в Народното събрание. И там, както така добронамерено говорихме, няколко пъти споменахме и думата вето. Казахме, идвате към Европа. Ако искате да влезете в Европа, има европейски правила, защото като не се спазват правилата, се налага вето. Нали, има ли резолюция на Европейския парламент? Има. Трябва ли да се приложи? Трябва. Който не слуша, знаете, има вето. И така няколко пъти го казахме просто. Да се чуе. Явно се чуе достатъчно добре. Точно този довод, между другото, използват някои пропаганди, би ги нарекал медии в Македония. Стой, да, Македония. Да. Използвайки този довод, че това е чисто политически ход от страна на албанците, да. За да спечелят България като приятел в пътя към Европа. Да. Ние сме политици, правим политика. Ако бяхме готвачи, ще е готварски. С цялото ми уважение, нали, към тази, между другото, много важна професия. Но ако се бяхме събрали на конгреса, днес има конгрес на готвачите в Велико Търново, гледа ги сутринта много готини, ако бяхме, ще разменяме рецепти, тук разменяме политика. Да, ние сме политици, правим политика, какъв ход да е. Измисленето на македонска нация е фалшификация. Но двустранните отношения са политика, разбира се, че е така. И ли това нарушаване до някаква степен, говорихме за добросъседство и за договор, има такъв договор вече за добросъседство между България и Македония, но подобни стъпки и ходове от тяхна страна. Макар и неофициални. Това не от тяхна страна. Не забравяйте, че в момента в Македония има едно мъртво течение. И там успяхме да обърнем процеси, които отново нашата организация ВМРО гони от години. Ние затова съществуваме, защото. Да, ние сега отиваме да видим хората и техните проблеми с здраве, с доходи и така нататък. Но организацията като такава се събрала заради това, заради този нерешен български проблем. Та, промените в Македония са знакови, исторически, изключително важни, изключително важни. И затова сме толкова доволни, че по време на нашето участие, забележете, 10 години този договор беше спиран. И няма никакво съмнение на нашето участие в управлението на държавата, което ни носи ползи и минуси, защото винаги, когато участваш в управлението, винаги носи минуси. Това е азбучна истина и няма как да не е така. Но всичко това се струва само и само да случат тези неща. Вижте, че след този договор, резултатът от изборите сега ще има втори тур. Между другото, на първия тур демонтажа на диктаторския просръбски режим на Груевски е взривен. А те, резултатите са неочаквано добри за мен. Аз съм впечатлен. Мислих, че те ще дадат по-тежък бой, все още държат ресурси. Пара има много, пара има от Белград, вероятно от Москва. Има пари там. Мислих, че ще продължават да купуват гласове, да се опитват да задържат ситуацията. И това, че хората по такъв начин, а забележете, Македония не е по-голяма по население от София. Там всеки е назначен от някого на работа и му зависи работата. И те как правиха избори ДПМН? Дават му един списък и му казват, ти живееш тук в този блок. Искаме 10 гласа, иначе утре не идва и на работа. Не му дават пари. Казват му, оправи се. Ето ти го списъка, ти си в... Тук сме на княз Борис 61, да речем, където се намираме в момента. Свети княз 61, ето го отсреща блока, кооперацията, 8 етажно ми изглежда блокчето. Искам от тебе 20 гласа, ама как ще ги събираш в работа, ако не изчезваш от работа? И тия хора са отишли да гласуват вече по друг начин. Какво каза Груевски? Всеки глас за мен е глас срещу договора за добросъседство. И получи шамар от халите. С цигански шамар, с опакото на ръката. Всеки такъв опит, забележете как се променят нещата. И ние трябва изключително много да подкрепяме, но и лека по лека да си вкараме нашите политически тези. Затова, както забелязате, нашето поведение е по-умерено, ние преценяваме какво трябва да се каже. От името на ВМРО говоря. Направили сме някакъв план и лека по лека го следваме в тази геополитика, външна политика. Като говорим за външна политика, макар и не е пряко свързан с България, но забелязва се една тенденция, няма как да не бъде отчетена в цяла Европа за така много успешни резултати, да кажем, на националистически формации. С основание, разбира се. С основание. Нашите колеги, мои съмишленици, управляват в Холандия, управляват в Белгия, управляват в Финландия, управляват в Дания, управляват в Полша, управляват в Унгария. Нормално, сега ще управляват и в Австрия, нормално.
на европейците. Добри резултати във Франция, сега в Чехия знам, че има избори. Чехия ще бъде добър резултат, сигурно. Нормално е да е така, защото нормалните обикновените хора им омръзна от това обществено лицемерие, от тия празни приказки. Тази измислена политика на това да не наричаш нещата с истинските им имена вбесява хората. Сега, идвайки насам, слушах радио в колата, в която директор на институт по замерването на височината на водопадите, нали, някаква такава безмислица, казва, ами, всъщност има някои съмнения в Европейския съюз по отношение на миграцията. А, някои съмнения ли има в Европейския съюз? Могат да разведат тази клета женица, където си пожелая, в Белгия, в Холандия, в Германия, и да й покажа съмненията на хората, които са пропищели от миграцията. Да видите как се пренася Африка в Брюксел. И се пренася прекрасно. И не Африка става Брюксел, Брюксел става Африка. И тези местните им става все по-неудобно да живеят така. Защото тяхното жизнено пространство се стеснява все повече и повече, и ударите падат все повече и повече. Но тук, като си говорихме за европейски неща, бих искал да спомена нещо, което е изключително важно. За втори път в историята на така наречената Европейска гражданска инициатива, имало една успешна до сега по отношение на водата като обществено благо. За втори път започваме ние гражданска инициатива, която е свързана с доходите. Най-важният въпрос, който до сега бил заобикален. Всички са заобикали, има такъв глупав израз да заобикаля слона в стаята, нали? Но факт. Слона в стаята е огромната пропаст, разлика между доходите в Източна Европа и Западна Европа. Затова, разбира се, има и вътрешни причини. Но има една огромна причина, която никой до сега не казваше. Ние сме хванали сме за бика за рогата, както се казва. Тук са анималистичните ми, хрумват ми напрекъсно някакви анималистични сравнения. Тая сутрин, както и да е. И тя е такава. Когато източноевропейските държави влизаха в Съюза, те много стриктно следваха всички правила за либерализация на трудовите пазари и на пазарите. Тук нахлуха големите търговски вериги, няма да ги споменавам, за да не ви навлека съдебни искове. Да, за това го избягвам. Но дойдоха големите търговски вериги и смазаха малкия квартален магазин. Това е един от примерите. Това може да се говори и в енергетика, така. Ние общо взето платихме цената. Какво става тогава? Хората, като загубят работа, къде отиват? Отиват някъде да търсят по-висок платена работа. Понеже на Запад възнагражденията са по-високи, те отиват натам. Това върти демографска катастрофа, не само в България. В Румъния, в Унгария, в Чехия, в Полша дори. 5 милиона поляци работят в Германия. 5 милиона млади поляци работят. Сигурно. Да, и поляците са направо отделна от голяма диаспора. И сега какво случва обаче? Нашите вече почват да работят други бизнеси, например транспорт, например строителство, например интернет и така нататък. И онези казват, ао, не идват източноевропейците и ще ни вземат пазара на труда. Е, чакайте малко с аз, ние ли нещо бъркаме? Нали, Европейския съюз беше основан на свободата на предвижване, на свободата на предприемачество, на инициатива, и когато вие дадете една цена, и когато ваша цена е добра, вие печелите поръчката, работите работата и печелите печалбата. Те се казват, не, ако идвате да работите тук, ще плащате като наши заплати. Каме, не. Не. Ние ако плащаме като ваши заплати, няма да излезе цената, която даваме. Това е предприемача, нали искахте капитализъм? Предприемача преценява колко му струва труда. Ако искаш да лепи един тапет за 5 лева, ако искаш го лепи за 1 лев, негова си работа, той си е сметнал. Как ще му кажеш ти, не, ти ще плащаш на работниците, еди колко си, това не е ли точно комунизма, който ни казваха да разграждаме? Нали? Тогава всичко беше. Лепиш, не лепиш 5 лева или 2 лева, или не знам там какво. Нали, едните лъжат, че лепат, другите лъжат, че плащат, и нещата си вървеха олемале, както се казва, 5 за 4. Обаче сега какво става? Германия пречи вече, Белгия пречи. Италия започна да приема такива законодателства рестриктивни, които пречат на български превозвачи, на български строители и така нататък. Този бранш, транспортния, засяга 66 000 български водачи, имате регистрирани. Представям си колко работят нерегистрирани. Регистрирани в осигурителния институт, като водач на тежкотоварен там медик, какъв си камион. Това са 66 000 семейства, изкарват пара. Онези им казват, не може. Каква е целта? Целта е да фалират тези фирми и работниците да отидат, но вече като гастарбайтери да работят при онези. Те пак няма да им дават западната заплата, те ще им дадат по-ниска заплата. Обаче няма да имат конкуренцията в наше лице. Затова сме започнали този гасен доходен съюз, тази инициатива. Ще видите в Стара Загора, разбира се, която цели да събере 1 милион подписа, защото такива са правилата, в 7 държави, за да проведем комисията да започне политика. И да кажем на комисията, вие трябва да пазите договорите. Като Германия нарушава договорите, не тук да ми обясняват колко сме лоши и не сме за Шенген ала-бала, а като видиш, че Германия нарушава договора и приема протекционистичен закон, казваш на германското правителство,
Майне дамен от херен, найн. Найн и викаш стоичко да ти превежда. Ако не го разберат веднага, нали? И се почва айн от сайт, алабала. Той ги знае нещата. Не може по този начин да има двоен стандарт. Не може да се казва, като тук трябва да дойдат големите вериги и съсипват всичко, ало много хубаво ще е пазар, а като трябва да се работи там, да се изкарва парата и ти казват, а не, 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 ние ще си работим тук, защото са търтей. И това е битката между нас и президент Макрон между другото. Стабилно ли се струва правителството и как ще коментирате исканията за оставка на Валери Симеонов в страна на БСП, сега ДПС също и те? Категорично ги приемам. Ясно, че БСП и ДПС ще искат, но се изкушавам да направя едно просташко сравнение, което на времето е правил един любимец на БСП, някогашния им вълщи учител. Като го питали дали се клати властта, той дава едно такова сравнение. Да. Нали? Отново анималистично. Да, предполагам, че зрителите ще сетят, нали, за какво се клати също на Непала. Да. Но хайде, да не бъдем такива носталгици рано сутрин. Категорично хвърлям всякакви призиви за оставка, няма никакво основание. БСП и ДПС бият по правителството от ден първи. БСП, защото се направиха най-знаковото самоубийство политическо, поне от времето, когато аз следа политическите процеси, те загубиха спечелени избори. Но не им прави чест, че след това започват да плюят там, където вчера са искали да целуват. Допреди изборите Валери Симеонов и ние бяхме най-желания партньор за БСП, сега плюят зверски, непочтено чак. Няма нищо лошо политическата критика, не възразява. Намираш нещо за критика, но критикуваш. Но тия техните номера са непочтени и неприемливи. А ДПС? ДПС да ни говорят за свобода на словото. Довели тук някакъв клет човечец, либерал там от тяхната либералната партия, да ни говори той за свобода на словото. Навил съм си на пръста, сега има сесия в Страсбург другата седмица, подготвям едно писмо-предложение. Ето, както каже ваш колега, имате новина. То ще стане новина следващата седмица, вие ще го имате първо. Едно писмо-предложение, господин Делян Пеевски и доктор Ахмед Доган ще ги предложи за почетни председатели на Либералния алианс в Европейския парламент, защото те са видни либерали, те са известни с либерализма си, господин Пеевски е видим либерал и ще му направя едно представяне с политическата му биография на останалите колеги там и ще кажа, хайде сега да не бъдем лицемерни, след като защитавате тези хора, а има и други либерали също така. Господин, момент, че седих само как ме прякора, Цонев, той пък имаше такъв не анималистичен, ами как да го наречем, да, ама такъв, айде, подправка. Да, подправка. Да, така му викаха Данчо, подправката му викаха, нали? Да, и господин Бисеров, и той е известен така либерал. Този квартет ще ги предложа за почетни старейшини, почетни старци, мъдреци, либерални мъдреци на световното либерално движение, защото това е пълна смешка, нали, откъде на къде тези хора ще говорят с Водан Солото. Тези, които изкупиха където, каквото имаше като медии, тези, които въведаха в политиката жълтото опростачване, говоренето на изключително ниско политическо ниво, тези, които ще говорят свобода на словото. Не са само те за ниското ниво. Не са, разбира се, лесно, надолу се слиза лесно. Каквото говорихме, ако помните, по време на блокадата на границата, където ни обясняваха, видяхте ли как се оказа вярно? Това, което твърдяхме за ДОСТ, че ги финансират от Турция, банки. Ето, прокуратурата повдига обвинение 100 000 лева прехвърлени, това беше ясно. Залавяха ги по границата. Попитахте ме защо не подкрепям искане за оставка на господин Симеонов. Първо, защото е политически нелепо, това е глупост някаква. Нямат никакви основания за това. Второ, защото в действията и поведението му, извън неговите личностни характеристики, нали, всеки има своите особености и избира как да се държи, това си личен избор, това не мога да го обсъждам по никакъв начин. Не виждам никаква политическа грешка. Подбор на изразни средства е друг начин. Чувство за хумор е нещо друго, но няма политическа грешка. Последно, какво се говори в Европа, така, вечерето на българското европредседателство? Готови ли сме според вас и сутринта гледах Волен Сидоров беше в една от телевизиите и каза, че една от темите, които трябва със сигурност да бъде засегната и то повдигната от българския премиер е за свалянето на санкциите срещу Русия, тъй като те вредят на почти всички страни в Европа, включително и на нас. Нека да внесе едно уточнение. Технически няма санкции срещу Русия. И това стана като разговорен жаргон, но всъщност няма санкции срещу Русия. Има санкции наложени от Европейския парламент на отделни лица. Има контрасанкции на Руската федерация срещу Европейския съюз. Така че затруднението в внос, износ и така нататък не е решен Европейския съюз на Руската федерация. Те реципрочно може да решат да забранят примерно на Ханс да ходи в Русия.
Примерно. Но те решиха друго да направят. Това е тяхно политическо решение. Но този въпрос ще бъде повдигнат. При всички положения. Но това не мисля, че ще се реши в рамките на нашето председателство първо. В това време. Много по-важни за мен неща, които трябва да се случат, са първо доходния съюз да бъде поставен на масата и да се каже, не може да има такова разделение в начина на живот между Източна и Западна Европа. И тук ще ни подкрепят като един всички бивши източни държави. Като започне с 35 милионната Полша, минете през Чехия, Словакия, Словения, Хърватска, Румъния, Унгария, който ви хрумне още. А прибалтийските държави са много засегнати. Прощайте, са много засегнати и от миграцията, и от ниските доходи. От една 2 или 3 милионна Латвия, половината живеят в Германия. Германия като метро, като такова тяло с по-голяма плътност ги привлича всичките, просто обезлюдява ги. Което за тях е огромна заплаха, защото остава предимно по-малограмотното застаряващо население, което обаче е рускоговорящо. И по този начин демографски се променят и трите държави са малки, имат големи руски общности. И с напускането на тия по-младите, дето искат да учат езици и бягат, защото нямат работа, остават само тези, които наблягат на отоплението с вътрешно гориво, нали? И така. Това също променя до някъде и политически въпрос. Така че това са важните въпроси. Западните Балкани, Албания трябва да се дръпне веднага. Построението на коридор номер 8. Изключително важно нещо е това. Шест държави подписаха в Грузия, в Тбилиси, проект Персийски залив Черно море. Иран излиза на Черно море. Азербайджан излиза на Черно море. Той си е там, през Грузия, на пристанище поти. Оттам китайското карго, като пристигне, това нещо върви през Бургас, през Скопие, отива до Драчи, оттам отива в Италия. Това означава просперитет, това означава инвестиции, това означава работни места, това означава високи доходи за българите, това е важно. Ето, това са нещата, които могат да се пипнат. Нещата, които могат да се направят, те трябва да бъдат гонени със сигурност по време на нашето председателство. И още нещо много важно, което ние ще правим в Комисията по култура, български език да стане мажоритетен в Европа. За да може българчетата, където и да са, да завършват на български език и да не го забравят. Да могат да кандидатстват по университети, по това, по това с български, да има стимул да го учат. Защото второ поколение вече няма. Има 2 милиона нови мигранти, които трябва да пазим.